Моя гостенка с настроение е Полина Пълнова, журналистка от Вестник Капитал. А, сега, добър вечер. По, добър вечер. Покрай историята с Хекимия, всъщност, какво оказа се, че царя е гол и че една публична Тайна излезе на повърхността. Само да кажа и това, че утре Ясен Гуев ще бъде мой гост, защото той има много, много интересна позиция. И с две думи това, което написа днес, е, че никой от колегите на Хекимян в BTV не трябва да, да води или да участва в предизборната кампания за местните избори, а освен това, големите чуждестранни. Рекламодатели в БТВ трябва, може би, да поискат одит на телевизията, за да не се окаже, че, както казва Ясен Гуев, спонсорират политическа партия, защото Хекимян е равно на Герб. Та. Аз а, а, се чуя за нещо друго. Да, че колегите на Хекимян в БТВ тема, която можем, ако а, остане време, после време да, света, да. да коментираме. Но, нещо, което забелязвам от а, вчера насам, е, че ГЕРБ а, в, а, в социалните мрежи се подели една кампания, в която, дали, а, част от депутатите мелодраматично а, обясняват колко добър журналист е Хекимян, друга част обясняват колко критичен бил към ГЕРБ, Трета част, която е най-обемната, аз гледах въобще всички профили на хора ГЕРБ, които знам, че имат публични профили, да ги прегледам и най-обемната част от народните избранници на Борисов твърдят, че значи за едни журналисти може, кой знае защо Слави Трифонов е посочен като журналист, а за други журналисти не може. И примерите, и... които дават са. Илиана Йотова. Така, Илиана Йотова, Елена Йончева. Света, примери има. То, то примери има в цял свят. Няма само примери в България, нали? нямаме съмнение в това. А, политиката а, в общи линии събира от а, всякакви професионални общности представители. И в това няма нищо нередно, нищо лошо и прочи. Единственият проблем за мен в тази ситуация, който всъщност той е грандиозен проблем, а, това, смисъл това, че един, не го прави малък, това искам да кажа, е, че Хикимян до петък беше шеф на новини и актуални предавания в BTV. Нека да обясним на публиката. Това не е просто журналист. Е това е беси. човека, който, коли и беси, не знам обаче, това е филтъра на информацията. Това е. А, най-горното стъпало на информационния поток, това е човека, който избира как да бъдат поднесени новините, кой да ги поднесе тези новини, коя а, новина, ако щеш да изпадне, нали, а, това е цензур. Така. Което е ролята на всеки един шеф на новини и актуални предавания. И пропускаме да кажем и гостите. Кой да бъде така. Кой да бъде поканен, кой да не бъде поканен, кой да бъде поканен като салфетка, в смисъл като това да изчисти образа на тази телевизия. Някой леко опозиционен или малко по-тежко опозиционен, но... Въпросът не е за бъдещето на Хикимян в кметството, в Общинския съвет или там, където и да ще да отиде. Въпросът е за миналото на Хикимян. А да бъдеш кандидат кмет на най-голямата партия, за столичния град означава, че ти имаш много голямо политическо доверие в този човек. Бойко Борисов има голямо политическо доверие в този човек. Това политическо доверие, както и всяко друго доверие, се заслужава с Къртовска работа. Този човек 19 години, говоря за Антон Хикимян, е бил в BTV. Той е заслужил това доверие от Борисов. Срещу нещо. Срещу нещо. Тоест. Той го е заслужил, работейки в тази телевизия, претендирайки, че той е водещ на сутрешен блок, а, там не знам, шеф на новини и прочие. А, тоест, ние всяко едно, даже най-базисно, най най-просто, най-епидермално -епидерма, ниво да вземем, само емисиите, не емисиите ми, сутрешните блокове, които Хекимян е водил, само те трябва да бъдат прегледани. 2015 година аз вчера писах един текст, има едно епично интервю на Хекимян с Борисов, в което няма нито един журналистически въпрос. Има само някакви а, хора записани, репортаж от село Студен Кладенец, от село Сосорлево. Едната го пита колко а, заплата зима, другата с колко пари е в джоба, но там няма творчество журналистическо, няма. Но единствения въпрос от Хекимян, който идва е първия: Как сте, господин Борисов? <с. Ма, ма как? това е удивително нещо. Не беше нещо. ли как спахте? Не, как сте, господин Борисов? И там има. Не, не то наистина, то е един час. А... зрителят е стреснат, трогнат и очарован. И 2015-та, това е кабинета на Борисов затънал в скандали, затънал в скандали в корупционни съмнения и схеми. Няма го журналиста. Ами ето така се става кандидат за кмет. Така се става шеф на новини и актуални но, предавания. Но, да, но, това, първо, но това първо... Защото е, че... там има и друга драма. Вчера да. цитирах на, на зрителите Венелин Петков. Защо беше разкаран? Без Венелин Петков беше разкаран и много бързо този се яви на неговия пост. Венелин Петков дори има а, а, един цитат, който вчера гастролираше из с фейсбук. Добре, че има някакви хора, които време на време се сещат нещо. Дето казва, че ГЕРБ години назад се опитват да влияят в... Това е интервю на Венерин Петков пред предаването за медии по програма Христо Ботев на Националното радио. Едно много достойно предаване. Там а... Венерин Петков казва, имаше натиск от ГЕРБ върху да? мен, върху новините на БИТИВИ и което е най-любопитното, че, че ми... радиото е сменило след това заглавието, имаше натиск. Нали? А а че в новините на нова дърби, да нямаше натиск. И така, да, Ами да. оттам не си ли тръгна Дарина Сарелска? Не махнаха ли Цолова? К къде, са, къде, са, Генка и Миролюба? Какво? А, нали? Ние сега изведнъж всички се вторачваме в BTV и викаме А, а да ля, си ля, спомнем ли колко пъти беше а... уволнявана Люба Колезич? Сашо Диков колко пъти беше уволнявана? А напред, за канал 3, BIT? Купувача на канал 3 сега е в а, листата на ГЕРБ. Това е много. Разкажете, защото не мога всичко да, да проследя за зрителите, но това е много интересно. е от онази снимка. Единият на... от онази от снимка, от онази яхта с Милен Велчев, с Пас Русев. Любомир Минчев. Се казва. Се човек. казва героя, за когото говорим. А... Сега е в екипа на Хекимян. Сега, за да, защото сега, публиката да, да, Не е аз длъжна аз, да, да, да точно знае. Да. Точно така. Сега е кандидат а, за общински съветник беше едно от неофициално спряганите имена за кандидат кмет на ГЕРБ. Това е човека, купувач на Канал 3, ликвидатора на Канал 3, когато беше опозиционна медия. Вие знаете как се ликвидира опозиционна медия. Бяха разкарани Аз... там Сашо Диков или Маринко и изобщо. Аз също знам как се ликвидира Сашо Диков, пък а, той където отиде и се го уволняват оттам. А, просто не можем... Да... Аз имам чувство, че хората се държат като в една а, масова халюцинация. Всички сме в масова халюцинация. Обясняват ни, че всичко е наред и ние викаме топа сигурно, всичко сигурно е наред, защото, ами е какво са хикимия, ами ви, ми да, те, журналистите са такива, много лошо от съд са три ден. Ами то не е бити ви само, всъщност, не е, само хикимия. Какъв е? Да, защото вие казахте нова телевизия за БНТ, Кошлуков, Панорама, е, сутрешните Неделни и всякакви Кушлоков други. Кошлуков е вечен в БНТ. Той се е посадил там. Не, не се маха. Днес Сем има информационен повод. Днес Сем пак не му приеха отчета. Той е колко време след мандата си водат се едни дела, той наема хората, които а, а, преди разкара от телевизията, те изведнъж мистериозно му стават а, конкуренти, пък после почват да обжават конкурса. Ма това са такива номера от селски вечеринки. А, и всичко това нещо минава през а, медийния поток публиката е пренаситена, на нея вече не и се занимава с това. Това са някакви наши крамоли журналистически. Да, те сега се жалват, защото са ги, така. Нали, Поли са уволнили, Дремджиев са го уволнили, Люба, Сашо Диков и така нататък, но те... А, ако сега ви предложат собствениците, тъй като утре с Ясен Гуев така. ще говорим, и той казва, че собствениците, чешките собственици на БТВ не са знаели. Аз се съмнявам, че не са знаели, че е пробита битиви от интересите на Герб. Главата си слагам тук, че, са, че знаят. Разбира се, че знаят, защото има а, данни, че всъщност чужите собственици ги интересува само екселската таблица с а, приходи и разходи. Както и да е. Не, нито е в някакъв. Фактор, така, няма в, значение. В, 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 Ханс, а, или, не, не, или, не има, Пьер. има значение. Той беше в нова телевизия. Тези хора. А, тук тази малко теза издиша. Вероятно хората, които се занимават с бизнес за много пари, все пак проучват и не падат от а, а, Меркурий, както се казва. Или не чакат той да се изправи, или па да стане ретрограден. Аз не, не мисля, че. А, собствениците. Собствениците и наистина хората, които боравят с голяма ресурса, са такива наивници. Би, би било много, как да кажа, изненадващо, ако те не знаят с какво пък чак да си имат работа тук. Тоест, ако ви, примерно ви предложат, хайде, госпожо, пълно, да оглавите да новини актуални. Разбира се, провокирам, но, но знаете ли защо? Защото всъщност големия проблем е това. От този, който стои пред камерата, до онзи, който стои на горния шефския етаж, трябва да, да успяват да задават неудобни въпроси. Това е големия проблем. И то не кой знае какво. Те трябва, Или, да, и да, трябва да... Да... да започнат да задават въпроси. Неудобните въпроси са... Или поне да казват за, примерно, Барселона Гейт или за това, какво беше е, казал Бошков, къде са турбите от автомагистралите, какво стана с корпоративна търговска банка. Колко прости въпроси, не които никой въпроси. не... И заради това той е там горе, на шефското място, за да... Знаете ли, кое ми е много интересно на мен? А... Те повечето въпроси са, а, вече в България те, които са важните, са станали плакатни. А, какво стана с, Барселона, какво гейт, стана хемос, да. с Барселона Гейт? А, нали, те наистина са станали плакатни. То до втръсване. Хората вече сигурно си викат байгън. Обаче, а, аз не съм от началото на новия парламентарен сезон в Народното събрание. Аз не съм стъпала, когато беше сен председател. Това е. Да, обаче, вие сте водеща, пък аз а, съм журналист, репортер, който ходи и си събира информацията. Правя си срещите извън парламента. Това е моят малък бунт срещу тая кошара. Не че някой е разбрал за този бунт, не че някой го интересува. Даже добре е дошло. Нали, няма а, така, така. кой да се драчи. Но. А, за мен е изключително унизително как журналистическата колегия, това не е само БТВ, това е цялата колегия, застава там на те кадри, които виждаме напоследък от Народното събрание, пред една асансьорна врата. Там от някъде изплува Пеевски или Борисов, или там който и да е, и започва да обяснява едни думи. Те са свързани с а, злободневните теми. Днес Капеевски казал за Конституцията, благодарил на Патриарха. Нали, така, и изведнъж всички тези плакатни въпроси, те изчезват. Няма ги. А, има едни микрофони срещу тези хора, които а, питат, ама кажете сега, кога точно ще влезе Конституцията? На 6 октомври или на 6 декември? Не, не може това. За това не е виновен Антон Хикимян. За това сме си виновни всички ние. А, Виновна е отрицателната селекция, която беше умишлена Точно така. в продължение на години. Значи, главата на Сашо, на Сашо Диков не хвърчи случайно на Люба или на е, е. вашата или на, на други. Това се вече... Беше... страх. Как така хвана ти от улицата репортера? ще пита а, Борисов, ти какво там с Барселона гейт? има ли или няма дете. Ама към Пеевски вече просто... няма въпроси. Прави ли ви впечатление? Пеевски излиза Не, като а, един значи, говорител на правителството. Истината е, че пе... това е нов Пеевски. Това е различен. Колко пък да е нов? Ами нов е. Да. Нов е? И Нег... стария го няма. Напротив. Го. Интересно е, защо Пеевски говори сега а не, а не говорят ППДБ на, на тяхното. Там са си журналистите. Защо примерно не се. Къде са? Защо ги няма в студията, за да отговорят? Кои са тези колко? 10-12 души, които не гласуваха за а, украинското зърно. За, защото в Капитала има една много интересна статия по да, това. Тихия бунт да. бун, бун да. на ППДБ и лидерите не говорят. То, там трябва да започне материала. Защото не е проблем Хекимян, дори не е проблем Пеевски или Борисов. Има микрофони, говорят по-добре или по-зле. Защо другите не аз мълчат... мисля, че, Аз мисля, че не, не. Има, а, има много голям проблем в а, медийното изпиране на образи. Много е голям този проблем. 2013, медийното изпира... 2013 да, година, Но да. то сега се забелязва. Но медийните проблеми които може би водят до това, са предхождащите. Колко предхождащи. години? Ма ходихме с толчета пред министерски съветни, ма не помните? Колко години говорим едно и също? Ма на мен ми омръзна, аз на себе си омръзнах. Аз когато седна да пиша за медии, пиша един и същи текст. 15-та година пиша един и същи текст. Сменям само къде а, мястото, а, на което е България в а, класацията, класацията. А, по свобода на словото. Сигур, сигурна съм, когато... А, Ами вижте колко добре прави Радев. Виждате ли? Той се отива в Кърнобат и говори, казва, о не, руския шпион не трябва да бъде гонен, за да хванат мрежата, агентурната. Да, да, Ама е тя агентурната мрежа македонците осветиха преди... И също така не трябва да се нападат, данс. Значи, те супер са си свършили работа. Нищо, че македонците казаха за руския шпион. Защото тук опираме до големия въпрос. Кой и защо е канен в студията, но и кой ходи? Кой ходи? Защо, защото всичките тези хора, които по време на протестите не можеха да видят ефир и, и които изброих колегите, които а, ги канеха, след това забравиха тези студия. Знаете ли, господин Дремчев, аз имах един а, подкаст в а, Капитал, който правих разговори всяка седмица с а, политици. Пре, а, не пресечна точка или какво беше? Първа точка. Първа точка пресечна да. не. А, ми аз го спрях. Спрях го, защото който и да покане, той не идва. Първо спряха, значи ДПС никога не откликнаха. Окей. Okay. Герб, години наред канех Борисов. Аз преди това, когато работех и в Свободна Европа, непрекъснато го канех Борисов и той всеки път викаше, ще се разбереме за заедно. Да, бе, Поли. Разбира се. И си готин. Така е. Как? Никога не дойде, само някакви от втори и трети ешелон. От време на време някой зам председател на ГЕРБ пратят, обаче то дали втори трети ешелон или зам председател няма никакво значение, защото който и каквото и да Тук каже... Какъв е проблемът? А, Борисов след това го опровергава. Проблема е, че започнах, че и ППД без да идват, когато станаха управляващи и когато Въпросите към едни управляващи са много по-сложни, те би следвало да са много по-остри, защото те в крайна сметка носят отговорност. Защото това е журналистиката. Така, Защо ние се... вие не подкрепихте в носа на украинско зърно? Ето въпроса, който аз искам да, да задам. И, и къде са ви гостите по темата? Няма ги. Няма ги, няма нали? ги. Защото те не искат да получават въпроси, с които да бъдат конфронтирани, както господин Борисов не искаше, както и Делян Пеевски не ще. Под Обаче тази причина, вече иска. Той от... може да не дойде Делян Пеевски тук, но застава там. Застава а... там, защото кой... там ще им каже в колко часа ще бъде гласува на Конституцията и те ще му кажат благодаря. Не, точно така. Най-малко аз мога да бъда обвиняван, че съм адвокат на Пеевски. Но той не беше ли който каза ще бъде решен въпросът с зърното? Не беше ли той? Да. И го каза на Ма той ли? е съвносител на, на, не, на. Не, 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 когато имаше протести. Мислата ми е, че те не се притесняват от неудобни въпроси. Вярно, не го питат, какво става с парите на КТБ. Ма, за да Но... човек да се притесни от нещо, той трябва да бъде заплашен от нещо, нали? Е, от въпроса имам предвид. Ами добре, ама вие, господин в че... притеснявате ли се, като излезете на улицата, че ще слезе НЛО? Не, нали? Не, не сте особено разтревожен по тази. Може да сте притеснен от бездомно куче, да сте притеснен, че ще ви блъсне пиян шофьор, но те не лочи, ще дойде и ще ви заговори. Не. Ами Пеевски по тази причина не е притеснен от неудобни въпроси, защото тя ги е, няма. Да, факт е, че той не дава... А, телевизионни Разбирате ли интервью? защо не е разтревожен, господин Пеевски? Но, но, има, но има промяна. Това искам да кажа, че докато едните замълчаха, той говори. И от това печели, а те губят. Как? Аз не знам какво печели Делян Пеевски. Ами ще ви кажа един от, как казаха, нюансите синьо. Той един е печелил известни... през цялото време. Един от известните гласове на нюансите в синьо ми каза, а, моят братовчет в Брациго ми казва, за да ми става симпатичен Пеевски, на който аз му казах съкън. Това е дълбоката България, която гледа новините на Хикимян Но Тя на дълбоката България избира Певски. Той е редовно избран народен представител от както а, Обществото в София марширува 2013 година цяла година. Той е редовно избран депутат. Какво може да бъде променено? Ми не знам. Аз наистина не знам какво може да бъде променено. Вече а, сливането на Пеевски, който след парламентарната вакансия, преди това той подкрепяше, ДПС се изказваха. Сега в момента, ако отворите новинарските заглавия, е номер едно, това е ясно. Да, е, само Певски. Той е говорител на ДПС по всички. Аз питам теми. какво може да бъде променено, за да не бъде е, царя Гол в медийния пейзаж. Зато, а сега, медийния пейзаж. Ами да, ами за това говорим. Ами той е медийния пейзаж, е функция на Певски. Певски е. създаде този медиен пейзаж. Аз съм работил в издание на Певски. Знам как се създава такъв пейзаж. И знам как се маскира такъв пейзаж. Така че, тази работа с новите герои не е. Не е читава тая работа. А... Новите Хик... герои от а, властта. Новите герои от, от властта, да. А, новия говорител на правителството. Журнали... Журналисти се обучават, те се възпитават. Такива в момента малките поколения не са видяли как в нюзрумите не могат да израснат такива хора. Защото като им викат няма да питаш това. Този материал ще падне, тук не показваме а, тоя, тогава те се възпитават в това да си трайкат, когато журналиста си трае, застава пред оная врата на асансьора в парламента и не пита пеевски нищо. А останалите журналисти им викат е до тук, то шнур го слагаме, вие не можете да преминавате от тук нататък и го правиме като в цяла Европа парламентарния живот, не можете да щъкате. Ама в цяла Европа за... си нямат нито Перски, нито Борисов, нито Барселона Гейт. Проблемът и... е mm. и, че зад червения шнур се крият добрите. Да. Това е големия проблем. И тук големия проблем е, съжалявам, само още 30 секунди, защото слушах а, вашия предишен гост. А, не е проблема и, и синхроните, които пуснахте, не е проблема, кой кого ще подкрепи на балотаж. На балотаж на местни избори винаги някого подкрепя някой, нали, като в цъфналата търше положението. Но, въпросът е, какво ще се случи след изборите, и дали глобката, без значение кой кого е подкрепил преди изборите, ще се пренесе на местно ниво. Дали тази сглобка с ППДБ и ГЕРБ? като неформална коалиция, за да не вземем да обидем избирателите, ще се пренесе в София и така ще се взимат решенията. Дали в Кърджели ще присъстват и те, и ДПС. Тези сглобки са по-интересните от това кой кого ще подкрепя на балотажа.